усещаш кой ти вярва и е до теб. Приятели, се случват винаги прекрасни неща, които ти помагат да не усещаш тъга. Да преминеш отвъд всяка тъмина, да се почувстваш богат, което са ми вкъдна, да засияе лицето ти, що видиш как идва доброто. Вярвай в доброто. Сега е моментът да докажеш точно колко си готов на другите. Да даваш без да се замислиш за миг, дали ще можеш и сам себе си да спасиш. И да преминеш отвъд всяка тъмнина, да се почувстваш богат, фото съм и вкъдна.